Здравейте! Забравих да снимам. Бях започнала видео, обаче забравих. Така че сега ще ви покажа просто в това видео покупките си. Така, то едно нещо. Просто всичко на Есенс беше почти изчерпано. Рожът беше от мус. Консистенцията беше мус. И затова сега аз си купих такъв руж на Есенс. Cheeky Love. Това се казва. Номерът му е... Мисля, че беше 01. Да, 01 е. И е 6 мл. Той е като тези на Шиглям. Така. Отворих го. Ето го и него. С такава четица. За първи път го пробвам. Не мога да си кажа така. Ще се гледам и ще се сложа. С пръст колко ще се разнесе, не знам. Така че отивам да го разнеса и идвам. Ето го преди, ето и резултата след. Мисля, че си заслужава. Цената му е 7 лева. И може да се ориентирате като цвят как е. Но аз съм доволна. Много се чудих какъв да си взема и се радвам, че избрах този. Тъй като в Shein на Шиглям са по 9 лева. Този е 7 лева. Мисля, че си заслужава цената. И много исках кафявата спирала на Есенс от новата колекция. Но за жалост я няма никъде, дори в Стара Загора. Така че, чао! Той пак е от лимитираната серия на Есенс.